Колко време прекарвате всеки ден в писане на имейли, организиране на задачи, търсене на информация или създаване на съдържание? Това са дейности, които често отнемат часове всяка седмица. Добрата новина е, че днес изкуственият интелект може да поеме голяма част от тази рутина вместо вас. Така ще имате повече време за важните задачи, за развитието на бизнеса си или просто за нещата, които обичате да правите. В това видео ще ви покажа как да автоматизирате ежедневни задачи с помощта на AI. Автоматизацията с AI означава да използваме изкуствен интелект, за да изпълнява повтарящи се задачи вместо нас. Това могат да бъдат дейности като писане на имейли, създаване на съдържание, организиране на графици, обработка на информация или отговаряне на често задавани въпроси. Вместо да отделяте време за рутинна работа, AI може да я извърши много по-бързо и ефективно. Така, вие можете да се съсредоточите върху по-важните задачи, които изискват творчество, вземане на решения и човешки подход. Кои задачи могат да бъдат автоматизирани? Добрата новина е, че много от задачите, които изпълняваме всеки ден, могат да бъдат автоматизирани с помощта на AI. Например, можете да използвате изкуствен интелект за писане и отговаряне на имейли, създаване на бележки от срещи, организиране на графици и планиране на задачи. AI може също да генерира публикации за социални мрежи, статии за блогове и дори идеи за ново съдържание. Вместо да отделяте часове за тези дейности, можете да ги изпълнявате за минути и да се фокусирате върху по-важните задачи. ChatGPT – вашият личен AI асистент. Един от най-популярните инструменти за автоматизация е ChatGPT. Той може да ви помогне да пишете имейли, да създавате публикации за социални мрежи, да обобщавате дълги текстове и дори да генерирате идеи за нови проекти. Вместо да започвате всяка задача от нулата, можете да използвате ChatGPT като личен асистент, който работи за секунди. Това не само спестява време, но и ви помага да бъдете по-продуктивни и да се фокусирате върху по-важните задачи в ежедневието си. Автоматизиране на имейли и комуникация. Една от задачите, които отнемат най-много време, е комуникацията по имейл. С помощта на AI можете да създавате професионални имейли за секунди, да обобщавате дълги разговори и дори да генерирате отговори на често задавани въпроси. Вместо да прекарвате часове в пощата си, AI може да поеме голяма част от рутинната комуникация. Така ще намалите времето за административни задачи и ще можете да се фокусирате върху работата, която носи реална стойност за вас или вашия бизнес. Организиране на задачи и проекти с AI може да бъде изключително полезен и при организирането на задачи и проекти. Вместо ръчно да създавате планове и списъци с задачи, инструменти като ChatGPT и Notion AI могат да ви помогнат да структурирате работата си за минути. Те могат да създават графици, да определят приоритети и дори да предлагат следващи стъпки по даден проект. Така получавате по-добра организация, по-ясен поглед върху задачите си и по-лесно проследяване на напредъка, без да губите излишно време. Създаване на съдържание за минути, създаването на съдържание вече не трябва да отнема часове. С помощта на AI можете бързо да генерирате идеи за статии, публикации за социалните мрежи, описания за видеа и дори цели текстове. Достатъчно е да зададете тема и да опишете какво ви е необходимо. След това AI ще ви предложи готова основа, която можете да редактирате и персонализирате. Това е чудесен начин да спестите време, да преодолеете липсата на идеи и да поддържате редовно присъствие онлайн. Автоматизиране на срещи и графици, управлението на времето може да бъде предизвикателство, особено когато имате много задачи и срещи. AI инструментите могат да помогнат с планирането на графика, изпращането на напомняния и организирането на ежедневните ангажименти. Те могат да анализират календара ви и да предложат най-подходящото време за срещи или за работа по важни проекти. Така намалявате риска от пропуснати ангажименти и използвате времето си по-ефективно. Вместо да управлявате графика си ръчно, AI може да поеме голяма част от тази организация вместо вас. AI за анализ и обработка на информация. Всеки ден се сблъскваме с огромно количество информация – статии, документи, отчети и данни. Вместо да прекарвате часове в четене и анализ,
AI може да обобщи най-важното само за секунди. Можете да качите дълъг документ или да предоставите текст, а инструментът ще извлече основните идеи, ключовите изводи и важните факти. Това е особено полезно за бизнес, обучение и проучвания, защото ви позволява да вземате по-бързо информирани решения и да спестявате ценно време. Колко време може да спестите? Един от най-честите въпроси е колко време всъщност може да спести AI. Отговорът зависи от задачите, които изпълнявате всеки ден. Например, ако отделяте по един час за писане на имейли, AI може да намали това време до 15 минути. Публикация за социалните мрежи може да отнеме минути вместо половин час, а обобщаването на дълги документи – секунди вместо часове. Ако използвате AI редовно, е напълно възможно да си спестите няколко часа всяка седмица и да ги инвестирате в по-важни задачи или нови възможности. Най-честите грешки при използване на AI. Въпреки че AI е мощен инструмент, има няколко грешки, които хората често допускат. Първата е да приемат всеки отговор за напълно верен, без да проверяват информацията. Втората е да дават твърде общи инструкции и след това да се разочароват от резултата. Колкото по-конкретна е задачата, толкова по-добър е отговорът. Друга грешка е да се разчита изцяло на AI без човешка проверка и редакция. Най-добрите резултати се получават, когато използвате AI като помощник, а не като пълен заместител на собственото си мислене и опит. Започнете с една задача още днес. Както видяхте, AI може да ви помогне да автоматизирате много от ежедневните си задачи, от писане на имейли и създаване на съдържание до организиране на проекти и анализ на информация. Не е нужно да променяте начина си на работа изведнъж. Изберете само една задача, която ви отнема много време и опитайте да я автоматизирате с помощта на AI още днес. Вероятно ще се изненадате колко време и усилия можете да спестите. А вие коя задача бихте автоматизирали първо? Напишете в коментарите и не забравяйте да се абонирате за още видеа, AI и технологии.